Добро утро, скъпи зрители! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днес. Днес в предаването ще видите въпроси в парка, храната на децата ни, изучаване на чужди езици, кога, защо и как, разговор с педагога и преподавател София Йорданова, наука за здраве, бременност, хормони и гестационен диабет, интервю с ендокринолога доктор Бойка Костова. Мама и татко питат, а клиничният психолог Михаил Михайлов отговаря. Дневникът на една бременна – личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото е София Йорданова. Тя е юрист, педагог, преподавател по английски език и емоционална интелигентност за деца. Завършва право у нас и имиграционен менеджмент в Барселона. Няколко години практикува имиграционно право в Кипър, но открива истинското си призвание в Катманду, Непал, където заминава като доброволец да преподава английски език на деца в неравностойно положение. След завършването си в България, София продължава преподавателската си кариера. Към днешна дата тя е щастливо омъжена, майка на 4-годишна дъщеря Ева. Следва и развива своята мисия на будител и учител по английски език на деца в предучилищна възраст към частно основно училище Питагор. Здравейте, София! Може ли да си говорим на ти? Здравейте, да, абсолютно може. Въпреки, че учителите обичате на вие. Така е, да, но само в училище. Точно така. Защо Катманду, Непал? Защо избра точно тази дестинация? Как разбра за там, за тези деца в неравностойно положение? Как се реши? Да, ами интересна е историята. Всъщност съвпадна точно с желанието ми да променя това, което бях правила от този момент като работа и професия. Така че беше много случайно. Просто Google Search, в който излязаха места навсякъде по света, но като че ли аз имах някакъв сантимент, интерес, цялата тази мистика, вие знаете, будистките манастири, Еверест дори. Да. Така че всъщност имаше и доста програми за там, които бяха удобни за мен. Намерих много подходяща компания, която ми показаха, че са сериозни, с редовни имейли, с редовни обаждания, защото все пак си е страшничко сама жена, нали, да замина толкова далеч. Абсолютно. Да, и то, знайки, че не отиваш в хотел, реално ще живееш с местното население, както се случи при мен. Така беше избрана по-скоро случайно и по-скоро по интуиция. Как реши да направиш такава крачка, да си смениш така рязко амплуато? Какво си правила преди това и нещо ти е штракнало в главата и каза, край, заминавам за Непал? Да, ами аз доста време работих в адвокатска кантора и ако трябва да съм честна, това, което ме провокира, буквално е скуката и липсата на лично удовлетворение. За мен винаги е било важно и като че ли не съм от хората, може би нямам търпението да работя нещо, за да ходя на работа и да изкарвам своята заплата. Винаги съм търсила да има нещо, което да ме провокира и което да ме кара да искам да продължавам и да се развивам и така. Бях достигнала до момента, в който не ми харесваше. Така че нещата се наредиха много както трябва, защото след като заминах, те ми казаха, искаш ли да бъдеш учител? Аз казах, нямам никакъв опит. И те казаха, няма проблем, ние ще те покажем какво трябва да направиш, ще ти дадем програми, ти говориш английски език и така. Реално аз заминах без опит. И страшно много ми хареса да бъда учител. Децата бяха прекрасни. И така всъщност намерих това, което правя до днес. We'll be right back.